Намерихме изворна дупка, хора, е тука. Отдолу извира вода и там има дъска, т.е. е огромен вир по средата на нищото. Здравейте, твичери! Ще стартираме риболова от тази дупка тук. Точно там, където е извора. Виждате го, не знам дали всъщност го виждате добре. Ето я дупката тук и сега почваме да ловим. За първи път попадате на канала, натиснете бутона, абонирайте се. Стават много интересни неща, като гбуркане в басейн, ловене на риба на Сейшелските острови, в тайните тунели, изобщо куп други интересни неща, така че натиснете subscribe бутон още в самото начало. Нека си го завъртаме. А, не, то там тръгва, бе, брат. Да, бе. Стигнахме до канала и сега риболова започва. Сега ще пробвам, ето е там в това течение, малкото под дърветата, да видим дали ще излезе някоя рил. Бах! Удари ли ти, верно? Колко? Наверно е изрута. Ще чупи тоягата, врата. Та е добра. Значи хора тук в мътното не искаха да ударат на нищо. И на въртележката в мателяка изпружи. Много хубава риба. Уха! Уха! Леле. Та е добра бутка, брат. И добре се е килнава. Обаче няма уморяване това. Сериозно живот. Може би към 2 кг е тая. Еми добре, яй кеп. Марто удари тук с това огромна риба. Но ще изтърве и не. Бая голема риба. Уха, брат, това е чудовище. Та е буца. Не. Та е по-голема от милия път, брат. Водна извер. Чакай, слизам. Стой, къде е кеп? А? Ще е биг. Бей, водна извер. Леле. Рибата е огромна, хора, само че от тук не се знае как може да се слезе и има тръни. Ще е доста екстремно. Я вземи кепа, бе, трябва да се спускам, брат. Ще се наложи да слезем от тук, обаче не е ниско. А не е ниско. Ела, бейби. Рибата е огромна. 2-3 кила. Марко! Ой! Та ще докъса кепъкът на качтуката. Добра, буца. Горе-долу колко на милия път. Баято палка. Виждате това трънче на камерата се е забило и в мене. Изпуснахме. Избяга. Без снимка. Малко екстремни условия. Аха, паркур. Ще те бъдне. Първата голяма риба, за съжаление, и тази без снимка. За сега нямаме нито една снимана риба, но ги имаме на видео. Продължаваме да ловим, да видим дали ще излезе нещо още по-голямо. Ще ги надигна. Ще ги надигна. Младата ги Я мръдни тази пръчка, че ми пречиш. Там има една ковна. Добро. Хванах удар, това е огромна. Тук даже някакво пилет почина да пищи. Я го притесни в папура. Аре, Марто, сега ще ми върне жеста и скочи в дупката с тръните. Дай поне тази да я снимаме. Оп. Тръгва да бя... Човек, как тръгна след фиша, не е истина. Видя ли го, бе? Изора папура. Ай, криминал. Това е епик. Ги пили, бе? А не, бе. Машина. Доста спортен размер рибка, хора, вижте. Топалчица. Сал. Не бе. Пусни, че ще скъс. Брат, да, виж, това е рива кило и половина, като се тръсне става 10 кила. Четвърта риба, а все още нямаме снимка на риба. И тая я изтървахме. Така или иначе всичко връщаме, обаче поне да се снимаме с тях.
Е, тук има много хубави вирове, хора. Ще пробвам въртележка, след това ще пробвам с виж. Много е мътно, с нощи е валяло и рибите нещо ги няма. Лошото е, че проводката е точно 23 см. Трябва да метнете буквално в наривата ост. Дали ще излезе, не е много ясно. Тук е страхотен вир. Пускаме в моят любим циментен канал. И удар веднага. Оп, удари. Но беше малка. Оп, откачи се. Оха! Та е хубава пастръвка. Американчус. Бахо треса, много ги мори. Точно тук, където влиза в реката и направо ври. Ето виждате, направо с свърлянето и удря. Голям кес. Нарочно съм разхлабил аванса, защото течението, както виждате, е мега силно. И в момента, в който затегнете аванса, рибите се откачат. Гледайте, талибани. Марто сега ще се пробва да хвърли примамката под едно дърво. Аз съм отпуснал шпулата. Не, не съм, държа си и телефона. Нема стане номера, Марто. По-добре служи фиш, вместо това 3D тролч. Е кроманьонска схема, вижте как се мята под дърво. Следете видеото за тайния код и го изгледайте цялото, защото първия, който види тайния код и отиде на тази бандана, която е двустранна, тръгне да я поръчва, въведе тайния код и накрая му се изпише 0 лева и 0,0 стотинки и я печели безплатно. И затова най-бързия печели. Има една бандана, първия, който види кода, пее да се регистрира на сайта и да поръча най-бързо, той печели банданата. И към банданата и стикер, естествено, защото всички бандани вървят с стикер. Успех на най-наблюдателните и на най-бързите и за тези, които първи кликат на клиповете. Вече промокодовете ще са така, за да няма копи-пейст и да няма есе. Еми, който първи го види, отива на сайта, вижда кой продукт трябва да намери, в случая е дволицевата бандана, отивате там и поръчвате и ще е с безплатна доставка. Но ще спечели само един, така че успех на този един. Хай! Ето е штуката. Не, това не е штука. Това е пастърва, брат. Време ли? Да. Но? Да. Да. Искаш ли застръв? Седеше и лапкаше, вратлея. Беше такова говедо смет и щом го помислих за штука. Огромна риба се изстреля отдолу нагоре. Не. На фиш улицата, брат. Та уж ляпа всичко. Ние беха, вратле, е такива парцали. А бахо треса ги унищожава. Не стресира. Не, и така се къса. Не е отробна. И даже не съм сигурен дали да я дигам с ръката. А, тя е жива. Метна на гасеница. Вижте, хора, каква голема гасеница. Огромна е, брат. Дай да я сложа в нещо за малки. Видях две огромни пастърви. Е тук зад мен едната седеше и събираше, обаче като и метнах воблер, може би трябваше да метна силикон, се изстреля едно малко пастърве и взе я оплаши, след това излезна още една сила към 70 см. Сега ще ходя да пробваме там по темнова дърво. Виждате ли кръговете точно под дървото, хора? Седят и събират мушиците, сега ще изчакаме малко и те ще излезат. Хоп, видяхте кръга там горе. Опитам да отида от другата страна, там където въртят те, и да им пусна точно под върбата. Виждате как стоят, там падат боболечки, насекоми или още не други неща и те затова там седят и въртят и се надявам да ударят. Хоп, ей, как се показа готино тая. Тук през капинака, е тук са под дървото, сега ще се опитаме точно да им ведна. И от тази страна е трудно, хора. Да, тук е перфектно, тук има просек. Ще метна фиш, така че да селектирам малките рибенца. А там, където правят вълни, са доста по-едрички. Такова нещо не бях виждал. Водата направо кипи. А също става вода тук, която виждате е лед. Може би виждате бебе пастървата, а големите са отдолу под дървото. Даже видях и една каракуда. Това бяха шарани. Това бяха огромни шарани. Оп, удари ми. Удари ми, удари ми. Тук са се набили някакви карапи. Леле, амур, амур.
Огромни са хора, огромни. Тие няма да ми ударят. Нарочно слагам фиша да отсея бебешорите. Е, тук в тая дупка мисля, че трябва да има. Та, вече е топалка. Това е огромен рибок. Е, това е топалка. Само видях как се въртна зад блесната и зе. Дано да успея да изкарам. Няма да я бързам, да не се откачи като другите. Поне става да има снимка. Уоу! Не се дава и лесно. На Марто го няма скепа, отиде някъде другаде. Но много леко и като усетите силен надпен и рън, директно спускате шпулата на макарата, хорчето. Надявам се да извадя, за да я видим, защото е много хубаво. Ето и отгоре. Глътна въздух. И въпреки това, е там ще отида да изкарам. Гучи, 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 гучи. Ето го звяра. Виждате каква масивна риба, хора. 50-60 см. Така ще я мерваме тук на бахото. Наистина този токмак даде сериозни рънове. Време е да го връщаме във водата, преди да е станало твърде късно. Сериозна риба. Ако това видео ви харесва, не забравяйте, щупите subscribe бутона и да се абонирате, хора. Хайде!